Продължаваме с първата част на семинара по компютърна анимация. Това е традиционен семинар, който винаги правим в рамките на компютърно пространство. Той има първа част, която е днеска, и втора част, която е утре, някъде по обяд, както ще видите по програмите. И двете части бих казал, че са изключително силни, наситени с много хубави презентации, с много силни лектори. И така, в рамките на този семинар ние показваме едно от бих казал, интересните и хубави направления в компютърните изкуства, а именно компютърната анимация. Тя съдържа в себе си и компютърна графика, в себе си има и звук, и звукообработка, и режисура, и много умения. Компютърните анимации могат да се правят по различен начин и с по-подръчни средства, и с по-големи ресурси. И именно ние тук, идеята на тези семинари е да покажем как се правят компютърни филми в малки екипи, как може сам човек да направи компютърен филм, и по този начин искаме да вдъхнем увереност на тези от вас, които експериментират и които обичат компютърната анимация. И ще започнем с една лекция, която е така фундаментална и затова сме сложили първа. И ще дам думата сега на господин Сокеров, който е един от известните български аниматори с много опит. Зад гърба си има много успешни продукции, една от които наскоро обра редица награди, Five Times филма, така че давам думата. Чуваме ли се? Да. Значи първо се представя. Просто съм го сложил не случайно. Кой съм аз? Росен ме представи сравнително, така точно. Но някакъв бекграунд все пак ще ви кажа. Учил съм художествена академия една година, след това се преместих в анимация, защото обичам повече. Завършил съм анимационна режисура в надвис. Работя от 93-та година, работя професионално, още бях на 16. Това вече прави 17 години стаж. Така че съм понаучил някакви работи, надявам се да мога да ви ги предам. Мога и да пробвам, чувате ли ме добре без микрофон? Много дудно е нещо, да. Така, аз дудна. Така, за какво ще става въпрос за нашата лекция? Значи, Ивънка гледам, че има презентация за моделиране и така нататък. Значи, в моята лекция няма да става въпрос за моделиране, няма да става въпрос за технически аспекти на нещата, само една малка част, но няма да става въпрос за самото изграждане на триизмерението. Няма да става въпрос за как да направите нещо. Няма да става въпрос как ще местите вертекси, как ще ригвате, ще слагате скин, текстури и така нататък. Това е нещо, което засяга въпроса как ще направите нещата. Също така да кажа, тази лекция не е за хора, които се интересуват от това как ще отидат да работят в някои от тези студия. Това е лекция за хора, които искат да правят собствени филми. Много е важно. Значи това, което каза Росен, идеята, естествено, че мога да дам 1000 съвети за хора, които искат да направят такова нещо, но тази лекция не е за тях. Тази лекция е за те от вас, които имат вродение за всяко човешко същество, творчески импулс и искат да го реализират под формата на филм. Затова нещо не е толкова важно как точно ще направите нещата, а ще се спрем на въпроса защо трябва да ги направите. Какво точно искате. Тези фирми не се интересуват въобще от вашето умение да правите филм. Ако някой има такава мечта, просто да отиде да бъде част от екипа на такова студио, той не трябва да прави филм, той трябва да прави анимационни тестове, може да бъдат с купчета, може да бъдат с всичко. Това го има навсякъде да го пише. Така че тази лекция не е за тези от вас, които има такива хора тук. Така. Ще цитирам сега една много хубава мисъл на Тери Гилиам, който казва: когато направих първия си филм, хората казаха, това е пълен букук, абе става, ама е доста зле. И Тери Гилиам казва, да, но от този момент нататък аз вече бях режисьор, хората гледаха по друг начин на мене и вече нямаше значение, аз бях тръгнал по този път. Така че за мен най-би било добре
някой от вас, или колкото може повече хора, да се надъхат от една такава лекция и да почнат да се занимават с това нещо без страх, напротив, с повече желание и с повече смелост. Защото, както казва и много добър познат, никой не е длъжен да плаща данък по обществено мнение. Значи трябва да правите това, което искате. Ако искате да направите филм, трябва просто да го направите. Сега ще ви покажа няколко прости стъпала за началото на цялото нещо. Темата на днешния семинар, по-скоро на моята част, е за ролята на идеята и как да подготвим един филм. Подготовката за направата на 3D филм. Значи, много неща са общи за изобщо за правата на филм. Лекцията обаче е завъртяна специфично към производството на 3D, да го нарека CGI филм, защото термина 3D малко се изкриви и хората разбират филм с очила и така нататък. Говоря за CGI, компютърно генерирано филмче. Самата идея има някакъв аспект. Един аспект е чисто концептуалният аспект. Какво искате да направите с този филм? Какво искате да постигнете? Вече малко или много отрязахме хората, които искат да си намерят работа чрез филм. Няма нужда от това. Ако просто искате да реализирате свой филм, да ставате режисьор, да ходите по фестивали, да правите следващата стъпка, това е тогава тази лекция за вас. Това е моето обращение. Другия аспект е практически аспект. Ще ги разискаме тия два аспекта по-отделно. Първо се спирам на концептуалния аспект. Значи, когато започвате с една идея, тази идея трябва да е... трябва първо да знаете защо някой би искал да гледа този филм. Защо искате да го направите? Дали защото нещо ви яде отвътре, може и да нямате отговор, но това също е отговор. Въпросът е, ако някой ви пита защо искате да направите филм, вие да не кажете ми не знам. Искам да го направя, защото ми се прави. Искам да го направя, защото ми хареса тази идея. Искам да го направя, защото ми хареса някакъв текст. Искам да го направя, защото чух някакъв виц. Или искам просто да разсмея хората. За кого всъщност го правите? Това е друг въпрос. Дали го правите за себе си, за да ви олекне, за да си изразите някакъв свой вътрешен свят, или го правите за да забавлявате хората. Това са коренно различни посоки. Много е изключително важно да знаете във всеки момент, когато правите филма по-нататък, защото става все по-трудно, да може да се върнете към това, защо правите този филм и всяко нещо, което правите, да го сравнявате с това помага ли ми за идеята, за това, за което съм тръгнал. Тази сцена прави ли филма по-смешен? Тази сцена прави ли, изразява ли мене по някакъв начин, ако сте избрали това? Не как, а защо? Има една много голяма бездна на хората, които се занимават с 3D или с, да речем, компютърна анимация. Това е когато тръгнете да добиете някакви умения и в стремежа си да почнете да правите филм, нещо да се движи, да му се изкефите, да пуснете рендър, забравяте всъщност за какво е цялото нещо. Значи, много е важно да се знае, че правенето на филм точно като една къща. Всяко нещо е етаж. Идеята е първият етаж. След това стъпва сценария, след това стъпват още сумати етажи има, след това изработката и така нататък. Значи, ако махнете който иде от тези етажи, тази къща се срутва до нивото, което е над липсващото ниво. Значи, ако вие правите един филм, в който няма идея, следващото ниво е сценарий без идея, трудно става, значи най-вероятно ще имате един филм, който се подчинява само на това как е направен. Което никак не е добре. Направил съм филм, който за да покажа, че мога да моделирам, или съм си играл да направя цял филм, защото имам идея как да го изрендвам готино, или защото съм добър аниматор. Абсолютно излишно. Трябва да имате респект към себе си, трябва да имате респект и към хората, които евентуално биха гледали филм. А това, което е хубаво да знаете, за всеки един филм, който е издържан, за който вие знаете защо го правите, има публика. За всеки един вид. Независимо дали ще изразите нещо, дори най-дълбоко мрачно, весело или каквото и да е, има хора, които искат да го видят. Това е сигурно. Това е изпитано от много хора. Защо точно тази идея? Това, че ви е дошла някаква идея, че е готина, не значи, че трябва да се хванете като нея за удавница за сламка. Означава, че
трябва да записвате всяка една своя идея. И да подбирате тази, която ви е по силите да направите, тази, която ще ви е най-интересно да направите, тази, около която може да съберете някакви хора, защото филма е колективно изкуство. Можете и сами да го направите, но най-добре е да ви помагат. Така. Практически аспект на филма. На идеята. Много е важно. Значи, трябва да мислите за всичко по всяко време, когато се прави филм. Не може да мислите дори да е постъпково. Сега има идея, сега има сценарий и така нататък. Трябва да мислите за всичко във всеки момент. Това е играчката в цялата работа. Още когато мислите идеята, трябва да знаете дали можете да я осъществите. Не просто когато ви е дошла, а когато тръгнете в посока да правите филм. Тук вече идва специалното нещо, което засяга компютърната анимация. 3D анимация. Не знам колко хора от вас се сблъсквали с този процес, но процесът е особен, процесът е сложен, продължителен и за тези от вас, които са пробвали да направят нещо, да направя една съвсем елементарна смешна скица, трябва още докато мислят идеята, да си знаят възможностите, да знаят колко време имат за това нещо и най-вече да гледат в посока на това правимо ли. Дали това нещо може да се реализира. Още когато мислите идеята, трябва да знаете с колко персонажи ще се случи цялото нещо. Доколко ще са сложни. Едно е да имате един персонаж, който е само с системата Joints. Това означава, че е тип като марионетка, както е Toy Story. Дали това персонаж, че ще реализира идеята на филма, това, което искате да направите, с най-прости средства. Това зависи много от идеята. Ако идеята не се нуждае от някакви специални умения или не държите специално да покажете колко добре моделирате, ригвате, слагате кости, други контролери, анимирате мимики и така нататък, защото има и такива филми, си малко ще разкажа за тях. Тогава трябва да изберете най-простия път. Избирате най-семплото нещо. Защото концепцията ви не е да показвате на някой нещо, а да направите филм. Много е важно. Запомнете, че един направен филм, колкото и да е елементарен, колкото и да е семпличък, е повече от 1000 невероятно гениални филми, които само са започнати и никога няма да бъдат свършени. Пълно е с хора, мои колеги, които и аз дълго време бях в тази клопка, ще ви разкажа за това, по-скоро за професионалната част на хората, които се занимават с професионал, които желаят да направят филм, с който ще разбият абсолютно всичко. И затова почват да го правят и този филм няма край. Те искат да направят голям филм, защото са гледали Transformers, гледали са Up на Pixar и така нататък. Искат да направят нещо, с което да покажат едно такова нещо. Това нещо просто няма да се случи. Затова всеки трябва по-добре да направите филм, който може да е семпъл, може да не се получи особено добре, но това ще е вашия филм. Върху него след него ще направите още други филми, които ще стават все по-добри и по-добри. Това е правилният начин. Другият вариант е просто цял живот да правите един филм, да учите софтуери, за да успеете да направите най-невероятния филм на света. Тие софтуери се променят, хората губят енергията си, идеята загуби енергията си. Един вариант е, ако направите човече с joint stand, това ще е супер лесно за да направя. Много бързо ще реализирате идеята си. Ако сте сам човек, или ако още не умеете толкова да го направите, по-добре направете едно филмче да си реализирате идеята. Следващия вариант, дали ще изберете да е с скин, много по-сложна система. Дали ще има дрехи, следващата точка. Тия дрехи дали ще са вързани към тялото или ще бъдат симулирани. Предполагам, че всеки се блазни до някъде, когато гледа холивудските големите продукции, да опита да прави също нещо. Дрехи, симулации, коси и така нататък. Но тук не става въпрос за това. Колко персонажа ще има в един филм? Изключително важно нещо. Много важно нещо. Едно е да мислиме идея за 2 или 3 екипажчета, друго е да мислиме за 20, за 100, цели масовки, войни и така нататък. Всички предполагам, че повечето хора сме гледали кинематиките на игрите, правени от Blizzard, Blur Studio, има на унгарско също много голямо студио, което правят невероятни неща. Но това са екипи от огромни хора, тук не говорим въобще не говорим за такова нещо. Говорим как мога да направим авторски филм, който наистина да бъде направен.
и вие да се гордеете с него, заради това, че го имате. Когато тръгнете да реализирате идеята, наистина, това, което ви го казах първо, трябва да мислите за всичко. Трябва да мислите колко хора сте, колко хора можете да бъдете. Дали сте сам, колко ви е мощен компютър, колко място имате. Всичко това са много важни неща, с които трябва да се съобразят. 3D анимацията е изключително, как да го кажа, времеемко, тежко, отнемащо много пространство, изключително много компютърна мощ. Трябва просто да си прецените добре силите, за да може да стигнете до края. Пак ви казвам, страшно много хора, които са започнали проекти и никога не са ги извели до нищо. Няма никакъв смисъл това. Трябва да се уважават. Така. Когато говорим за проекти, които са в фокуса на сегашната ни лекция, говорим за low budget. Толкова low budget, че no budget се води. Така. С това ще ви кажа някои неща как да не е така. Но приемаме, че са филми, които си правите сами. Нискобюджетните или безбюджетните продукции се нуждаят от много строго приоритизиране. Какво означава това? Това означава, че вие имате някакъв потенциал, някакъв ресурс. Може да е един човек, може да е една слаба машина, пак е нещо, пак може да направите филм. Тук съм сложил някои основните аспекти. История, рендеринг, дизайн, режисура, анимация. Не може да искате във всичко това да е на 100%. Дори да умеете да го правите не би трябвало, защото няма да си направите филм. Ако съберете голям екип или правите училищен проект от някакви професионалисти, да го съберете по някакъв начин, това е изключение и затова няма за какво го обсъждаме. Но вие трябва да определите дали историята ми е най-важната и как ще я разкажете чрез режисурата. Това ще ви коства обаче време от дизайн, време от рендеринг и време от анимация. Анимацията изисква да сложите акцент върху анимацията, автоматично означава тази идея да я сведете до някаква по-гегова, по-демонстрационна част на филмчето. Или да е просто по-формално направена. Самата идея на филма да е в това как я анимира. Има и такива случаи. Режисурата. Тя се занимава с това как хората да разберат това, което искате да кажете. Нищо друго не е режисура. Режисурата е как да говорим киноезика. Дизайна. Тук е вече много сериозна част. Тя отнема страшно много време. Много време отнема, защото в дизайна може да се включва това много технически аспекти. Дали ще има коса, дали ще се вее, дали ще има текстури, дали ще има дисплей мапи, как точно, дали е дебело човече, дали е тънко. Тези хора, които се занимавали с ригинг, знаят, че едно дебело същество, както са дебелите човечета от Pixar, се ригва изключително трудно се анимира. И това хората трябва да се подготвят. Много по-лесно е някакво клещово човече да се анимира. Но трябва да сте запознати с процеса. Но, пак ви казвам, най-важното е да се направят приоритети. Къде се набляга? Наскоро гледах един филм доста изтрещял. Казва се External World. Може да го намерите в Vimeo, го има целият филм. Който заляга на режисурата, участие на анимацията, но режисурата и идеята са най-много застъпени. След това анимацията. Самия рендър е на ниво все едно превю в Max сте извадили, или в Maya, няма значение. Почти няма никакъв рендър. Почти абсолютно никакъв рендър. Даже има една сцена, която за майтап е направена така, че поради недостиг на средства гледат само wireframe на анимацията, което е част от закачката. Но филма е успешен, спечели сумати награди, включително сега на фестивал Златен кукер, голямата награда. Сега видях, че е селектиран в Сънданс, в Венеция има прожекция. Така че виждате, че това колко ще е готино, както го гледаш, не е единственото нещо. Важното е, че този филм е направен, идеята е изведена много добре, въпреки че е много ненормална и откачена, но този филм е реализиран. И този филм е много успешен. Награждаван и дава абсолютно много стабилно стъпало на автора на този филм да прави следващите неща. Така, друга голяма стъпка. След като
Така да речем, че имате идея, която сте обмислили, решили сте, че може да я направите. Най-лошото нещо, което може да направите, е да тръгнете веднага да я правите. Това е възможно най-лошото нещо. Значи подготовката е важен процес, изключително важен процес и започва с писане. Значи първо трябва да запишете идеята си някъде, да запишете нещо. Никога не оставите нещата просто да са ви в главата. Може да се случи нещо, може да ви дойдат някакви идеи. Всичко се случва. Бях на един семинар преди вече 9 години на един носител на Оскар, аниматор, който темата му беше за писането. Той беше решил да говори за писането, като процес за правене на филм. Значи, с писането започва всичко. Записвате идеята и тогава това вече е някаква заявка, че правите нещо, че правите филм. И да забравите каквото и да се случи, това нещо вече го има записано. Имате записана идеята, може след време да се върнете към това нещо. Вече не може да го забравите. Записвате го. След като го записвате, правите анотация. Какво представлява анотацията? Анотацията е в 300 символа или в 2-3 реда, както решете го сложите, или 25 думи, да запишете това, за което е филма. За какво става въпрос в този филм? Пример. Кой филм? Търсенето на Немо. Баща търси сина си след много приключения, успява да го открие и двамата се преоткриват един друг. Примерно. За това е филм. Анотацията е изключително важна, защото с нея може да разкажете в изключително кратко време на всеки един човек до вас този филм, какво става в този филм, за какво е този филм. И да му грабнете интерес. Това е много полезно в случаите, когато търсите финансиране. В Америка, примерно, е така нареченото возене с асансьор, това си като някакъв термин. Изследваш продуцента, качваш с него в асансьора и докато времето да стигне до етажа, на който е, вие трябва да му обяснили за какво е идеята на този филм. Те нямат навика да слушат. Но имат навика да чуват. Не обичат да слушат, но ако им кажете, чуват. Много добре. Много филми са реализирани по този начин. Случайно някой се е набутал и си е дал идеята. Това не става с сценарий, никой няма да го не знае такова. Всичко това става с анотация. Анотацията е за какво е този филм. Какво се случва в този филм. Резюме. Резюмето е, ако си представим, че сценария е написано кой къде отива, какво прави, резюмето е много по-кратка форма на сценария, много по-разказвателна и много, да речем, че е много по-обширна версия на анотацията. В резюмето вие разказвате в подробности какво се случва в този филм. И когато фанете някой за по-дълго време да му обяснявате за какво е този филм, това е формата. Или ако някой прояви интерес към анотацията ви, това е формата, с която го привличате. Той вече иска, разкажи ми повече и ти му разкажеш в резюме какво е твой филм. Няма реплики, няма диалози, ако в случая вашия филм има диалози и реплики. Това е, примерно, отива А до точка Б, там се случва еди кое си, фаща го, че кара кола, той пали колата, почва да го гони и така нататък. Това е резюмето. Какво се случва вътре в самия филм. Сценария. Сценария е абсолютно безпрецедентно най-необходимата форма преди започване на един филм. Това е крайната форма, докъдето литературата приключва и започва киното. Говоря за анимация като за кино, не като изразно средство на изобразителното изкуство. Има хора, за които анимацията е просто изобразително изкуство, но анимацията говори с езика на киното. Да не говоря, че е по-стара от киното. В сценария описвате това, което се вижда от хората на екрана. Кой къде отива, какво прави, какво му казва, какво се случва след като му е казва. Експликация. Значи, всеки един, тук правя съвсем бърз отчет на какво ви е необходимо, като да го имате като процес, докато си правите филм. Експликацията е изключително важно нещо. Значи, ако анотацията е в кратка форма какво се случва във филма,
в експликацията е вашето обяснение защо правите този филм. Например, ще ви дам пример с, да речем, с игрален филм. Боен клуб. В Боен клуб става въпрос за един мъж или за двама мъже, които се оказват един същ, те организират бойни клубове и така нататък. Гледали сте го филма, надявам се. Докато, за какво става въпрос? Нищо общо. Въобще не става въпрос за това филм. Значи, в филма може да става въпрос за едно нещо, но се случва съвсем друго. Това е най-висшата форма. Да показвате нещо, хората да разбират това, което е измежду другото. Това е разликата. Значи, експликацията е необходима на режисьора, за да си отговори сам на въпросите защо прави нещо, какво иска да каже, как ще подходи към целият този филм. Експликацията, ако анотацията, резюмето и сценария са сценарийните и литературни форми на филма, експликацията не е тази форма. Експликацията е тази, която обяснява защо вие правите този филм. Това е съвсем различно нещо. Значи на пръв поглед, когато човек прави някакъв нискобюджетен, безбюджетен и така нататък филм, смята, че може да мине без тези форми. Което е грешка, аз също съм минал по този път. Случва ми се да правя филм, който да съм прескачал някои от тези етапи. Винаги се отплаща негативно. Обратното, във всеки случай, в който го направите, всичките вложения като време и като умения или като старание, което сте направили, ви се увършат обратно. И то по изключително приятен начин. Всеки момент, в който докато правите филма, забравите за какво става въпрос. Случва се. Правите някаква сцена, защото искате да имате някаква хрумка или искате някакво персонаж, да отиде от точка А до точка Б или да стане нещо. Винаги може да си погледнете резюмето и анотацията и да видите това нещо дали ви е необходимо. Дали това нещо е необходимо на историята. Така. Правилните хора. Това съм го кръстил така, защо? Когато човек няма много опит, или когато има твърде много опит в областта на 3D, тогава е пълно с хора, които по някакъв начин се опитват да те спрат. По всякакъв начин се опитват да спрат. Значи, ако имаш колеги, които се занимават с CGI, тогава те няма да гледат ти дали си направил компромис с компютърната графика, с анимацията, с моделирането, заради това, че си направил филма, има един натиск ти да го направиш, да покажеш това ли си ти, това ли можеш. Това е много грешен път, защото хората могат да успеят да направят филм, който е да си занижат собствените критерии, за да имат филм, отколкото да ги изпълнят и да нямат нищо. А има такъв определен натиск от колеги, от общества, от сорта на форуми, Фейсбук. Когато аз, да речем, аз съм минал през този път и изключително трънлив. Понеже съм супервайзър в едно студио, което се занимава с реклама, и това много време ми пречи да реализирам последния си филм, защото винаги се съобразявах дали това нещо, което го правя на достатъчно добро техническо ниво. Това ми пречеше да гледам режисурата, да си гледам историята. Не казвам, че ми е попречил в крайна сметка, но това беше един процес, който е доста дълга забавя. Другият вариант. Хора, които нямат много опит. Пълно е с хора, които се опитват да кажат, това не е за тебе, ти няма да успееш, ти нямаш нищо, гледай там стотици компютри, ти какво имаш. Въобще не се остави да нито ни от това два натиска. Това е абсолютно погрешно. Правилните хора са тези, които ви подкрепят, дори да знаете, че не разбират много, по-добре се обгреждате с хора, които ви подкрепят. По-добре да направите нещо и след това нещо да стане по-добро. Отколкото да се залепите за там, където няма мърдане. Да се опитате да го направите изключително про, изключително зрелищно, в голяма резолюция, HD, стерео и така нататък. Правилните хора обикновено са приятели, музиканти, приятели, художници, сценаристи, просто приятели, които имат чувство за хумор, просто хора, които разбират от музика или всякакъв друг вид хора, които могат да ви помагат. Тук естествено говоря пак за варианта, в който вие или с малко пари финансирате някакъв филм. Тия хора ви помагат в крайна сметка да изведете нещо, което често пъти е добро. Голяма част от филмите, които имат успех, по фестивали, говоря късометражни филми, са филми, които не са правени с пари, субсидии и така нататък. Намесят ли се пари, тогава никой няма да ви остави да го правите просто така с приятели.
Така. Лозунга няма невъзможни неща. Аз го зачерквам, с риск да ви се стори малко негативно. Тръгнете ли да правите аз харесвам Transformers, ще направя Transformers, това е невъзможно нещо. Абсолютно невъзможно. Няма какво да се лъжим. Имам познат, който тръгна да прави пълнометражен филм сам, спря на етап, на който моделира 3 или 4 от персонажите. Просто се изхъби. Абсолютно невъзможни неща има. Интересното е, че тези невъзможни неща обаче намаляват, колкото повече правите филми, дори да се издънка, дори нищо да не се получи. Правите следващ, който е по-добре, следващ, който е по-добре, следващ, който е по-добре. И тези невъзможни неща ще стават все по-малко. Почнете ли от раз да фанете бика за рогата, пълно е с невъзможни неща. Особено в 3D. При рисуваната анимация е по-различно и при игралните форми е по-различно. Но при 3D риска е много голям. Свързване с изключително много фактори. Затова не скачайте веднага на най-голямото нещо, което си мислите, че харесвате. Следващото нещо. Дизайн. Избягвайте форума, след като сте приключили с литературната част на правенето на филм. Избягвайте да драснете просто някаква скица на нещо. 3D-то е изключително безпощадно в това отношение. При рисуваната анимация може да минете с скица, може да минете с штрих, който се разминава. 3D-то е абсолютно безпощадно, стабилно и изисква много точно и ясно какво ще правите. Персонажите трябва да са уточнени каква има пропорцията, как изглеждат в профил, как изглеждат в анфас. Това за всеки един персонаж. Без никакво изключение. Абсолютно всяко нещо, което влиза във филма, вие трябва да го имате предварително като дизайн. Не тръгвайте с едно човече и един град и да направите само човечето града, въобще ще тръгнете да го правите на място. Никога не тръгвайте да правите, да импровизирате. Това не е скулптура. 3D софтуерите почваш да изваждаш от куп, от сфера, взет бръш, както и да е. Не можеш да стигнеш никъде, ако нямаш реална представа какво точно правиш. Трябва да се подхожда с уважение към тази материя. Не, че към другите видове анимация не трябва да се подхожда с уважение, но 3D-то не е място за много големи импровизации, защото се отнася до производствения процес. Трябва всичко да ви е ясно в главата и ясно на лист хартия, на компютър. Така. След като имате дизайна, идва ред на сториборд или аниматик. Разликата между сториборд и аниматик, че аниматика включва в себе си времето, така може да разграфите по-точно коя сцена колко ви е дълга, кой етап от сценария, начало, среда, край, кулминация, колко е дълъг, това всичко може да се види в аниматика. Аниматика, за съжаление, е по-труден за правене и не е навсякъде препоръчителен, макар че доста помага. Изисква допълнително умение и доста повече време. Така че ако някой иска да е изключително старателен и да подготви нещата си, може да се съсредоточи върху това да си направи аниматика. Но сега се спираме върху сториборда. Събрал съм ви няколко примера за сториборди. Някои по-свободно направени. Повечето имат описание отдолу, други може да нямат. В някои са изключително прецизно направени до ниво колко секунди е дълъг кадъра, какъв звук има в него. Абсолютно всичко е описано. Това е посоката на камерата. Ето и тук може да видите, че има посоки на камера и така нататък. Има сториборди, в които са описани движението на камерата от точка А до точка Б през пак криве, какво точно се случва по средата. Сториборда може да описва, както всеки отделен кадър, може да описва и неща, които се случват между. Вътре в самия кадър. Ако в този кадър виждаме, че това е една стая и е важно, че някой минава, не може да направи квадрат, че допълнително как минава човек, къде отива и всичко това да илюстрира единия кадър. Сториборда се прави, за да може, когато и ако режисьор изгуби представа, какво точно прави, винаги да може да се върне към това, което му е била първоначалната идея. Също така може да промени нещо, разбира се. Особено в този вид продукции. Ето още някои други примери за сториборди. Може да е съвсем семпъл, нарочно го давам този пример, за хора, които не могат да рисуват, защото това не е задължително условие да се прави 3D. Много помага, но не е задължително условие. Няма нужда да се спирате пред пречки, че не може да рисувате. Или може да намерите някой, който може да рисува, или да си го направите съвсем схематично по този начин. Достатъчно е просто да се види какви са плановете,
да опишете какво се случва, колко хора има в кадър, както може да видите. Има и други примери. Това е сториборд на компанията Walt Disney. Само, че не бих казал, че е показателен, защото съм виждал други сториборди на компания, на същата компания, които са далеч по-схематични. Аз до някъде съм склонен да приема, че този вид сториборди са вече една стъпка нататъка, за да е дори от чисто пиар и рекламна цел да се показва малко по-добре изглеждащи неща. Но действително в този вид сториборди, макар че те вече са за платени продукции, защото си има отделен художник, тези сториборди вече може да видите състояние на персонажите, рекурси по-ясно изяснени, реплики. Но това е, вече може да се каже, че е по-тежката артилерия. И няма нужда, според мен, за безбюджетни и нискобюджетни продукции да се влиза в такова ниво. Всеки ще каже, аз искам да го направя като голямата компания, за да съм по-сигурен. Да, обаче аз съм виждал сториборди на Стивън Спилбърг, които са наистина супер схематични. Така че това не е гаранция. Това е въпрос на избор. Тук няма стандарти. Единственото нещо, което е стандарт, чрез сториборда да стане ясно каква е режисурата на филма, защо се отнася до разкадровката. Коя сцена от какъв план се показва, колко дълго се показва, ако е описано, защо после имаме контраплан, защо имаме общ план, защо имаме близък план. За стигнато на това ниво, разбира се, аз не ви показвам в момента как да ги правите тези неща. Само ви показвам стъпките, без които аз лично не препоръчвам никой от вас да почне да прави филм. Защото се пада в голяма дупка. Това са... Има туториали, има къде да го научите, има семинари за сторибординг, за монтаж, има много хубави книги на български и на чужди езици. Като казах, монтаж също е особено важна част, значи много хора си мислят, че монтажа е нещо, което след като има готовия материал, сядаме и монтираме кадрите един за друг. Въобще монтажа няма нищо общо. Самия монтаж е начин на изразяване под формата на кадри и той започва даже още на ниво сценарий. Не бих казал на ниво идея, но на ниво сценарий. Така че монтаж се започва още даже преди да почне филма. Сториборда е най-точното проявление на монтажа. Разбира се, не сте задължени да се приемете към него, след като са ви готови кадрите, след това може да разменете и така. Но това е гръбнака на един филм. Така. Много важна част. Какво не трябва да правим? Къде е опасността, когато тръгнем да правим филм? Много хора възхитени от себе си, че тръгват да правят филм, започват предимно да говорят за него, отколкото да го правят. Започват да регистрират домени, да правят плакатите, да мислят за шрифта, по който ще се направи нещата, каква кампания ще му направят, как ще го представят, как ще се изпечатат DVD-то и така нататък. Има много приказки за това, но може би най-готината приказка на Федерико Фелини в неговата автобиографична. Той казва, не говорете за филма, преди да сте го направили. Не става въпрос да не го обсъждате с хората, с които го правите, но не дайте да ръсте навсякъде какъв филм правите, да му правите плакати, да обсъждате с хора някакви генерални неща, които са свързани с след като филм вече е готов. Защото, както казва Филин, изяждате енергията на филма. Тук някой на български би му казал уроки, а участвате го, следствате го по някакъв начин така нататък. Факт е, че му се изяжда енергията на филма. Виждал съм филми, които в България, дори от режисьори, които сега се занимават с кинорежисура, филми, които са нереализирани, но тези хора почнаха да изпечатаха плакати и то в някакви стотици или няколко хиляди бройки и така нататък. Започнаха първо с рекламната кампания, супер уверени в тия неща. В това, че всичко ще продължи гладко и така. Придържайте се ниско. Не говорете много за филма си, радвайте му се да се развива, защото колкото повече говорите на хората за филма, толкова повече всички ви казват какво стана с филма, бе, кога ще го гледаме, какво се получава тук, кога са снимките или кога ще се анимира, кога ще видим сцени, кога ще видим нещо. Почва и натиск, който образува стрес. Никой не се нуждава от това нещо. Направете си първо филма, стигнете до постпродукционната част, когато да си правите надписи, когато да си правите нещо, тогава разкажете на хората, че сте направили филм. Винаги е много по-добре. Изяждате го предварително. Няма нужда. Бомбата с закъснител. Бомбата с закъснител е
много особен феномен в правенето на 3D-то. Когато хората не са 100% сигурни, че искат да направят филм, а казват, че искат да направят филм, те често пъти тръгват да правят филм. Умишлено обаче пропускат някои от стъпките. Казвам умишлено не, ами аз сега няма да направя сториборд, или аз сега няма да направя сценарий, или аз сега няма да направя това и това. Те просто не го правят. Това в някакъв момент им спира правенето на филм. Почва да ги обърква. И стига до момент, в който те правят филм 10 години и така и не го правят. Истината е, че това нещо е бомба с закъснител и хората сами го правят. Не искате ли да направите филм, почвате да пропускате някакви неща. В 3D-то това нещо го има във всички видове анимации. Не говоря за игрално кино, защото там няма как да пропуснеш снимачния период. Нали всички разбират. Но в анимационния филм, специално в 3D-то, може човек да тръгне да изпуска сценария. Защото няма търпение. Иска да си го види изрендно, иска да види някакъв резултат. Да, много е трудно. 3D-то се чака на неимоверно много време. Изключително труден процес, който наистина отказва много хора, които са минали през него. Труден процес, защото примерно при музиката, в момента, в който произведеш един тон, ти виждаш резултата от своите действия. В 3D-то е свързано с нещо като аналог на създаване на истинския свят. Особено ако навлезете в по-професионалния начин на правене на 3D. Когато има симулации, физически симулации, частици, реалистични рендери като прекрасния V-Ray, глобална иллюминация, ефекти, всякакъв такъв вид неща, които сте виждали, които са много впечатляващи и много визуални. Но те са изключително трудоемки. Човек в бързането да види резултата от собствената си работа прескача изключително важни етапи, които абсолютно